Музиката искам всички да викате торта, за да могат да дойде. Да дойде тортата, браво! Алекс, оставете го спокойничко, Инди, оставете го, моля. Оставете го да се успокои. Торта! Къде е тортата? Искаме торта! Искаме торта! Така, да може да се вижда рожденника. Браво! Хепи бърдей! Жив и здрав, Марти! Искам, Марти, искам да си затвориш очичките и да посмотреш нещо. И да си измислиш едно хубаво желание във възможностите на мама и тати. Мама, да не имах още две свещи. Готов ли си, Слънце? Готов ли си? Да. Ти си Марти. Броим до 6, слушайте ме много добре. Броим до 6. И когато стигнем с 6, само Марти духа е свещичката. Никой друг не че. Тега, почваме да броим. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво! Браво, Марти! Браво!